казвам се Николай Николов и това е моят автомобил Audi A4. Автомобила го имам от края на миналата година и реално бе закупен точно с такава цел да бъде изграден изцяло на ново състезателен автомобил. Спрях се на въпросната марка поради причината, че се занимавам главно с автомобил от марката Audi. Реално изграждането на въпросния автомобил започна през януари месец, когато бе разглобен изцяло и бе оставен за изграждане на ролбара. За момента можем да кажем, че на 90% е изграден, като предстои по външния вид на автомобила някои промени и финни настройки по окачване, спирачки и по двигател. Най-големите проблеми по изграждането на автомобила бе свързано с това, че трансмисията на колата е от доста по-нов модел Audi RS4 2008 година и захвата на самата кутия, както и диференциала, са по съвсем друг начин. Налага се да режем тунела на автомобила, както и да се правят допълнителни планки по пода с специални резби, за да можем да захванем въпросната кутия. По същия начин е изграждане изцяло нов кардан с нови лагери, размери, полоски, всичко свързано с трансмисията. Това бе най-големия проблем, най-много време отне. Автомобилът, както казах, е с изцяло трансмисия RS4 B7 2008 година. Държах да е въпросната кутия, предвид това, че има оригинално вграден T3 торсен диференциал, който прехвърля движението на задните оси до 80% в завоите. Това е едно от нещата на тази марка, което куца предвид разположението на самия двигател, който е дори пред предните гуми. Относно двигателя 1.8 турбо, за момента е ограничен на 520 конски сили, като замерването бе на около 80% от капацитета на двигателя. Следващата седмица предстои нови тестове с донастройване, за да уточним различните режими. Автомобилът е с къстъм електроника EcoMaster Black, спирачки от RS предни и задни, окачване естествено коловари, марка KV, турбина Garrett, доста сериозна, мотора няма нещо, което да е заводско или общо взето цялата кола няма нищо заводско, освен ламарините. Автомобилът е изграден изцяло тук, на това място, от мен и от моя брат с помощта на няколко познати. Като цяло тук се извършват подобни интервенции с други автомобили. На това място са изградени няколко автомобила от марката Lancia Delta Integrale, които са на брат ми, но за тях ще говорим друг ден. За в пистата Русе се надявам всичко да е наред и да направим откриването, както се казва, на сезона. Ясно е, че тази година ще бъде нулева година за нас. При всички случаи ще гледаме да участваме на Стара Загора на писта Дракон. За следващата година, живот и здраве,
всички писти. Към момента нямаме спонсори. Това ограничава ресурсите на автомобила, както и участията ни в шампионата. Надяваме се рано или късно да има подкрепа от познати фирми и така нататък. Този спорт в България е изключително скъпо удоволствие и без помощ няма как да се случват нещата.